Така започва нашето богослужение в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. В нашия живот ние често сме предизвикани да живеем по един или друг начин и често стигаме до затворени врати, до път без изход. И когато стигнем там, започваме да се колебаем. На къде да поемем? Какво да правим? Ние християните обаче трябва да помним, че Бог върши чудеса. Той не ги върши винаги по този необикновен начин. Понякога Той променя нас, променя хората около нас, променя животи, променя пътища, променя всичко. И каквото и да правим в нашия живот, трябва да помним това. Бог контролира нещата. Даже когато изглежда, че всичко ще се провали, даже когато изглежда, че ние ще паднем, даже когато изглежда, че няма да се изправим. Бог държи всичко в ръката си. С тази вяра трябва да живеем живота си. С тази вяра ние можем да се събуждаме и да започваме новия ден, независимо от обстоятелствата. Защото Бог е с нас и Той върши чудеса в живота ни всеки ден. Малки и големи, даже и когато не ги виждаме. На това богослужение ще говорим за Бог, за този Бог, който прави чудеса. Нека да помним това и да не го забравяме. Амин. Добро утро! Слава на Бог! Ще прочета Псалм 97. Царството и величието на Господа. Господ царува, нека се радва земята, нека се веселят множеството острови. Облак и мрак са около него, правда и съд са основата на престола му. Огън излиза пред него и изгаря противниците му отвред. Светкавиците му осветяват вселената. Земята вижда и трепери. Планините се топят като восък от присъствието Господне, от присъствието на Господа на цялата земя. Небесата възвестяват правдата му и всички племена виждат славата му. Нека се посрамят всички, които служат на изваяните идоли, които се хвалят с кумирите. Поклонете се на него всички богове. Чу Сион и се развесели, и Юдовите дъщери се зарадваха поради Твоите справедливи отсъждания, Господи, защото Ти, Господи, си високопоставен над цялата земя, превъзвишен си над всички богове. Вие, които обичате Господа, мразете злото. Той пази душите на светиите си, избавя ги от ръката на нечестивите. Светлина се сее за праведния, и веселие за онези, които са с прави сърца. Веселете се в Господа, вие праведни, и възхвалявайте спомена за Неговата святост. Евангелие според Йоан, 17 глава, от 20 до 26 стих. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мен чрез тяхното учение. Да бъдат всички едно. Както Ти, Отче, си в мен и аз в теб, така и те да бъдат в нас едно, за да повярва светът, че Ти си ме пратил. И славата, която Ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Аз в тях и Ти в мен, за да бъдат съвършени в единство, за да познае светът, че Ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил мен. Отче, желая където съм аз, да бъдат с мен и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Отче праведни, светът не те е познал, но аз те познах. И тези познаха, че ти си ме пратил. И им изявих твоето име и ще изявя. Та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Амин. Ще чуем от книгата Деяния на апостолите, 16 глава, от 16 до 34 стих. И един ден, като отивахме на молитвеното място, срещна ни една слугиня, която имаше предсказателен дух и чрез врачуването си носеше голяма печалба на господарите си. Тя вървеше след Павел и нас и викаше: тези човеци са слуги на Всевишния Бог, които ви проповядват път за спасение. Това тя правеше много дни наред. А понеже твърде дотегна Павел, той се обърна и каза на духа:
Заповядвам ти в името на Исус Христос да излезеш от нея. Излезе в същия час. И когато господарите й видяха, че излезе и надеждата им за печалба, хванаха Павел и Сила и ги завляха на пазара пред началниците. И като ги изведоха при градските съди и казаха, тези човеци са юдеи и смущават града ни, като проповядват обичаи, които на нас като римляни не ни е позволено да приемаме или да пазим. Тогава тълпата вкупом се надигна против тях, градските съди им разкъсаха дрехите и заповядаха да ги бият стояги. И като ги биха много, хвърлиха ги в тъмница и заповядаха на началника на тъмницата да ги пази здраво. А той, като получи такава заповед, ги хвърли в по-вътрешната тъмница и стегна добре краката им в клада. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молеха с химни на Бога и затворниците ги слушаха, внезапно стана голям трус. Така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. И началникът, когато се събуди и видя тъмничните врати отворени, измъкна меча си и щеше да се убие, като мислеше, че затворниците са избягали. Но Павел извика със силен глас и каза, не дей да правиш никакво зло на себе си, защото всички сме тук. Тогава началникът поиска светило, скочи вътре и разтреперан падна пред Павел и Сила. И ги изведе навън и каза, господа, какво трябва да направя, за да се спася? А те казаха, повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и дома ти. И говориха Господното учение на него и на всички, които бяха в дома му. И той ги взе в същия час през нощта и изми раните им и незабавно се кръсти той и домашните му. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и повярвал в Бога, зарадва се с целия си дом. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим ти, че си ни дал да опитаме радостта от спасението и от вечния живот. Благодарим, че си в нашия живот и те молим сега да благословиш това слово, така че то да бъде в нашите сърца и да ни дава възможност, Господи, да разбираме какво имаш ти за този свят, за нас, на къде искаш да върнем в живота си. Благодарим ти, че ни обичаш. Благослови ни, изливай духа си изобилно сърцата ни, за да разбираме Твоето Слово. Молим всичко това в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. През тази седмица ние отбелязахме възнесението на нашия Господ и Спасител Исус Христос на небето. След смъртта и възкресението си, в продължение на 40 дни Христос се среща с учениците си, за да им разказва за Божието царство. На 40-те ден, който съответства на отминалия четвъртък, Исус е придружен от учениците си, се изкачва на Елионския хълм до Йерусалим и оттам пред очите на всички се възнася. Възкачва се на небето. И ги заведе до едно място срещу витание, ни казва Словото, и вдигна ръцете си да ги благослови, и като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. Това е краят на Христовия път на земята. Един момент, който има много важни последствия. Последствия за неговите последователи. И аз си представям учениците на Исус Христос. Учениците го виждат да се издига над земята и вероятно, понеже за хора се изпълват със страхове. В онзи момент учениците имат много въпроси. Те не знаят как ще се развие живота им. Не знаят как ще живеят без Исус Христос. Не знаят на къде ще продължат. И това е съвсем естествено. Петдесетница още не е дошла, Светия Дух не е излят, посоката не е ясна, учениците не знаят на къде ще тръгне живота им. Възнесение е радостен момент, но е празник, който ни напомня за страховете ни. Напомня ни, че понякога в този живот, когато не виждаме Бог, когато нещата се объркват, ние започваме да се страхуваме. И тези страхове се проявяват в нашия собствен живот. Идват неочаквано и понякога ни заробват. В живота си, даже и след като станем последователи на Исус Христос, ние имаме страхове. За една жена на име Лаура се казва следното. Лаура влачи със себе си от много години голяма торба, пълна със страхове. Понякога, нощем, когато не може да заспи, всичките страхове излизат от торбата, набъбват, растат, запълват съзнанието. Има абсурдни страхове, които надълбоко я тревожат. Страхът, че околни ще чуят мислите й, страхът, че няма отново да съмне, страхът, че една от бръчките ще пресече цялото й лице,
страхът, че ключа и ще престане да отваря вратата за вкъщи, страхът, че ще предаде себе си, че ще назове всичко, от което се бои, че ще е сметнат за луда, както и страхът, че няма да може да каже нищо, защото всичко й се струва крехко и нестабилно. Лаура се бои, че страховете й ще я задушат, а думите й ще я убият. А в турбата има истински страхове. Страхът, че не знае коя е и опасението да го знае. Страхът от самотата и опасението да живее с някого. Страхът от чуждите погледи и опасението, че ще престанат да я гледат. Страхът да мечтае и опасението от пустотата, ако позволи на мечтите й да умрат. Страхът да рискува и опасението, че ще престане да опитва. Страхът да обича и паниката да допусне да бъде обичана. Страхът от живота и ужасът от смъртта. Когато страховете излязат от турбата, Лаура не знае какво да прави и се вкопча в най-абсурдните, за да не се изправи пред истинските. Така е понякога в нашия живот. Ние позволяваме на страховете да ни завладеят. Не знаем дали пътят, който сме тръгнали, е добър за нас или не. И когато страховете станат твърде много, тогава губим Исус Христос от живота си. От погледа си, не от живота си, от погледа си. Губим Исус Христос от погледа си. Валидно е обаче обратното. Когато държим погледа си върху Исус, когато гледаме Него, а не страховете си, тогава страховете бягат надалеч. Тогава страховете изчезват. И от нас зависи дали ще живеем живота си с страховете си или с Исус Христос. Нашия изборът. Ако допускаме Исус Христос да ръководи живота ни, страховете ще бягат от нас. Разбира се, в нашия живот ужасните моменти не могат да бъдат спестени. Понякога живота се стича така, че трудните моменти се редят един след друг. Случва се, че често идват моменти, в които не виждаме изход, в които не знаем как да реагираме. И това е момент, в който ние трябва да изберем дали да се подадем на страховете си или да се доверим на Бога. И тогава, ако се доверим на Бога, тогава ще видим истински чудеса. Чудеса в живота ни, чудеса в сърцата ни, чудеса около нас. Ще видим как Бог променя ситуации, ще видим как Бог прави всичко невъзможно, възможно. И затова ни разказва днешната история. Днешната история ни разказва за това как Бог променя обстоятелствата. Как Бог променя посоката, която хората са начертали. И как ако му се доверим в живота ни, ще се случват невероятни неща. Ще се случва и най-голямото чудо. Хора ще повярват в Него. И животът на мнозина ще се променя. Днешната история ни показва колко е важно да се доверяваме на Бога, да му се доверяваме, даже и когато не разбираме какво се случва с нас. Даже и когато не разбираме защо животът ни се развива така. Да му се доверяваме и да помним, че за Бога няма нищо невъзможно. И когато Библията каже нищо, значи наистина нищо. За Бога няма нищо невъзможно. Когато се доверим на нашия Господ и Спасител, тогава невъзможните по-човешки неща стават възможни. Разказът на Лука започва в един обикновен ден. Ден, който не предвещава никакви драматични събития. Един ден от седмицата. Павел и Сила отиват на място, което е определено за молитва. И един ден, като отивахме на молитвеното място, отивайки на това място, те срещат обаче една жена, която имаше предсказателен дух и чрез врачуването си носеше голяма печалба на господарите си. Тя вървеше след Павел и нас и викаше: тези човеци са слуги на Всевишния Бог, които ви проповядват път за спасение. Това тя правеше много дни наред, а понеже твърде дотегна Павел, той се обърна и каза на духа: заповядвам ти в името на Исус Христос да излезеш от нея. И той излезе в същия час. Една история, която е необичайна и която не се подчинява на съвременните разбирания за реклама. Павел на практика спира жената, която разказва на всички кои са те и им говори за спасението, че те помагат на хората да се спасят. Защо е така? На пръв поглед изглежда нелогично. Но апостол прави онова, което прави Исус, когато беше на тази земя. Той изгони нечистия дух от една жена. И затова има поне две причини. Първата е, че жената е поробена от този дух. Тя страда.
Това, което прави, не го прави самата тя. Той е дух, я ръководи и я поробва. Той е води на там, на където иска да върви, независимо какви са нейните лични желания. Втората е, че апостолът не иска, слушайки на светлината, да има нещо общо с тъмнината. Той иска да служи на светлината. Затова и заповядва на духа да излезе от жената и той излиза. И от тук нататък започват проблемите за него и за сила. Те биват арестувани. А когато господарите й видяха, че излезе надеждата им за печалба, хванаха Павел и сила и ги завлякоха на пазара пред началниците. Случилото се във Филипи описва много точно положението в римските колонии. Господарите на слугинята отвеждат на сила Павел и сила в агората, което е пазара, но не е просто пазар, а е средище на културния и обществен живот в този град. И като ги заведоха при градските съдии, казаха: тези човеци са юдеи и смущават града ни, като проповядват обичаи, които а нас, като римляни, не е позволено да приемаме или да пазим. Това е много сериозно обвинение. Официално римският гражданин няма право да изповядва чужди култове, освен тези, които са официално одобрени от държавата. Да проповядваш чужд култ е противозаконно дело и ти можеш да отидеш в затвора. Негласно може да си го позволи, стигат култа да не влиза в разрез с римските закони, с римските обичаи, с установените правила и обичаи. Обвиненията обаче, които се отправят към тях, са сериозни, защото те предизвикват дремещия в хората шовинизъм. Те казват: тези човеци са юдеи и антисемитизъм, а същевременно докосват и националната им гордост. Те проповядват обичаи, които на нас, като римляни, не е позволено да приемаме. С други думи, Павел и Сила са обвинени в противодържавно дело. Те трябва да отидат в затвора. С тези си действия, господарите на слугинята успяват да подбудят тълпята, да я настроят срещу апостолите и тогава се случва нещо много неприятно. В този обикновено започнал ден апостолите са хванати, пише, че тълпата вкупом се надига против тях. Съдиите заповядват да ги съблекат и ги бият със тояги. Не знам дали ви се е случвало да ви бият със тояги. На някой може би са му ударили една тояга, та дори две. Тук апостолите са наложени със тояги толкова много, че те не могат да стоят повече на краката си. Хвърлени са в тъмница. Тогава тълпата вкупом се надигна против тях, градските съдии им разкъсаха дрехите, заповядаха да ги бият с тяги и като ги биха много, хвърлиха ги в тъмница и заповядаха на началника на тъмницата да ги пазя здраво. И той като получи такава заповед, ги хвърли в по-вътрешната тъмница и стегна добре краката им в клада. Бити с тяги, наказание, което е особено болезнено, а след това затворени в тъмница. Оковани за през нощта, като началникът получава нареждане да ги пази особено здраво. Можете да си представите каква е силата на тези обвинения. Те не са поставени просто в тъмницата. Те са вкарани в най-вътрешната тъмница и са оковани в окови, за да не избягат. Така Павел и Сила попада в тъмницата. Можете да си представите в какво състояние са. Краката и гърбовете ги болят, телата им са окървавени, вероятно се чувстват унижени. Въпреки че телата ги болят, че не могат да опънат краката си, защото са оковани, че не могат да легнат, те не се отчаиват. До тях не стига никаква светлина, защото са натикани в най-вътрешната част. Вероятно ги вълнуват и други чувства. Помислете си как би се чувствал човек на тяхно място. Те не са дошли в този град не за свое собствено удоволствие. Дошли са да служат на Бога. Правили са всичко, което Бог е искал от тях, а сега са в затвора. Бити са и са изпратени в затвора. И вероятно ги вълнуват чувства на болка, мъка. Предполагам, че са се чувствали унижени, изоставени, самотни. Вероятно не са знаели как ще продължи живота им. И понякога можеш да се чувстваш изоставен и самотен. Понякога
Не разбират защо нещата в живота ти се случват по този начин, защо Бог не се намесва. И в този момент ти имаш избор. Дали да се довериш на яда си, на страховете си, на притесненията, или да се довериш на Бога. Такъв е изборът в тази ситуация. И той не е лесен. Когато проблемите се струпали върху главата ти, такива решения не изглеждат лесни. И Павел и Сила трябва да решат какво да правят. Да се доверят на Бога или да се предадат на отчаяние. Такива решения, такива предизвикателства понякога стоят и пред нас. И изборът е в нашите ръце. Никой няма да вземе решението вместо нас. Всяко решение има своите последствия. Ако се довериш на себе си, ако допуснеш отчаянието, ако загубиш Бога от очите си, ще пропаднеш и ще се провалиш. Ако вярваш обаче, че Той има план за живота ти, ако дори в този труден момент му се довериш, тогава ще видиш, че независимо от обстоятелствата, Бог е с теб и Той ще осъществи плана си, независимо как изглеждат нещата в този момент. Това решение стои пред нашите герои. Павел и Сила трябва да изберат. И те избират. Затворът е най-необичайното място за хваление. Който попадне там, не се чувства щастлив. Нито пък му е лесно да хвали Бога. Особено ако е несправедливо обвинен, затворен за нещо, което е направил за Бога. Павел и Сила бяха в Филипи, не на разходка. Те бяха отишли за да служат на Бога. Имаха една единствена цел – да занесат благата вест до хората, които живееха в този град. А сега са в затвора. Имат причина да протестират. Имат причина да се сърдят. Имат причина да са недоволни. Обаче апостолите избират друг път. Те решават да изберат друг път. Пътя на молитвата, пътя на хвалението, пътя на доверяването на Бога. И затова в тъмната нощ от най-вътрешната и най-строго охранявана килия се разнася песен, песен, която достига до всички затворници. Песен, с която двама от най-тежко наранените затворници пеят на Бога. Благодарят му, молят му се за това той да бъде с тях. Посред нощ, когато Павел и Сила се молеха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха. Свидетелството в затвора преминава затворените решетки. Те пеят, молят се на Бога, а всички слушат. Свидетелство, което докосва хората, които се намират там. Такова поведение могат да имат само хора, които са се доверили на Бога. Хора, които виждат невидимото. Които в тъмнината на нощта виждат, че Бог е с тях. Знаят, че Исус е с тях дори на това мрачно място. Хора, които се доверяват на Бога, даже и когато всичко изглежда обърнато с главата надолу. Едно такова подобно преживяване описва пастир Вилхем Буш в книгата си Исус – наша съдба. Затвора преживях една вечер, когато направо пъкълът се беше развихрил. С един транзитен транспорт бяха докарали хора, които трябваше да бъдат настанени в концентрационен лагер, хора, които вече нямаха никаква надежда. Една част от тях бяха криминални, други невинни хора, които нямаха никаква надежда. Друга част бяха евреи. В тази съботна вечер ги беше охванало отчаяние. Изведнъж всичко като че ли се взриви, не можете да се представите това. Една сграда с много килии, препълни с отчаяние, където всичко крещи и блъска по стени и врати. Пазачите се изнервиха, започнаха да стрелят с пистолети в тавана, търчаха насам-натам, прибиваха хора. А аз стоя в килията и си мисля. Така ще бъде в пъкала. Това е трудно да се опише. И в това положение изведнъж ми хрумва. Исус, та Той е тук. И тогава тихо, съвсем тихо в килията си казах: Исусе, Исусе, Исусе. След 3 минути настана тишина. Разбирате ли, аз го повиках. Никой човек не можеше да чуе това, само той. Но демоните бяха принудени да избягат. И тогава със всички сили запях на глас, нещо, което беше много строго забранено в затвора. Исусе, моя радост, моя сърдечна почивка, моя красота. Колко тъжно е сърцето ми и как жадувам за теб. Всички затворници чуваха тази песен, а пазачите не казаха нито дума. Бурите ще бушуват и светът ще се тресе, но Исусе, ти стоиш до мен. Приятели, там усетих какво означава да имаш жив Спасител. Вероятно това преживяваха Сила и Павел.
както другите затворници в затвора в Филипи. Апостолите бяха срещнали живия Бог и затова те можеха да пеят, независимо как изглеждаха нещата около тях. Нито властта, нито човешките обещания, нито човешките заплахи можеха да ги отделят от Бога. Те бяха в затвора, притиснати, затворени в най-вътрешната част, но пълни с радост. С радост, че Бог е с тях. Апостолите бяха срещнали живия Бог и сега в това безнадежно положение избираха да хвалят Него, знаейки, че ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Знаейки, че Бог няма да ги остави, знаейки, че Бог няма да ги забрави. Никой и нищо не може да бъде против нас. Представете ли си тази ситуация? Затворени в затвора, притиснати от вериги, с наранени тела те пеят: Бог е нашата сила. Ако осъзнаваме, че Бог е с нас, тогава радостта ни не изчезва. Тогава сме различни хора. Тогава знаем, че обстоятелствата и този свят ще се променят, а Бог не. И тогава изведнъж затворът вече не е затвор. Тогава вратите се отварят, апостолите са свободни. Всички затворници са свободни, но важно е да кажем, че апостолите са свободни още преди вратите да се отворят. Те познават Исус Христос и Исус Христос ги е освободил. Те са свободни не защото вратите са отворени, а защото Господ е с тях. Исус Христос ги е освободил и затова те могат да се радват, да пеят. Да пеят сред мъката, болката и отчаянието. За Бог обаче това не е достатъчно. Бог освобождава. Той ни освобождава, за да бъдем свободни навсякъде, където и отидем, но Той отваря и здраво заключените врати. Врати, които никой друг не би могъл да отвори. Внезапно стана голям трус, така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. Изведнъж вратите на затвора се оказват отворени. Оковите развързани, всички са свободни. Разбира се, земетресението не е нещо необичайно. Земетресение има отново и отново, но това, че се случва точно в този момент, на това място, това, че заради земетресението всички врати изведнъж се отварят, е необичайно. Оковите се отварят, затворът не е затвор. Точно когато молитвите и хваленията на двамата затворници изпълват целия затвор. И тогава се случва още нещо необичайно. Никой не смее да се тръгне. Всички остават на място. Няма логика, нали? Затворниците са освободени, но те не излизат и не бягат. Честно казвам, аз не съм виждал затворник, който би бил свободен и би си останал на мястото. Вероятно всички биха избягали. Единственото логично обяснение е, че Павел и Сила проповядваха благовестието там, на мястото на хората, които бяха около него. Вероятно хората бяха запленени от веста за спасението. Няма как да знаем. Факт е, че затворниците останаха на място. Началника, когато се събуди и видя тъмничните врати отворени, измъкна меча си и щеше да се убие, като мислиш, че затворниците са избягали. Но Павел извика със силен глас и каза: не е правил никакво зло о себе, защото всички сме тук. Всички са там. Никой не си е тръгнал, противно на всякаква човешка логика. Необичайно за затворените хора. Всеки иска да бъде свободен. Какво може да те удържи, когато вратите са отворени и ти можеш да бъдеш свободен? Само ако ти предложат една по-голяма свобода. Свободата, която Исус Христос дава. Една свобода, която можеш да имаш даже когато си в затвора. Ако някой ти даде свобода, с която да си свободен навсякъде, ще я вземеш. Няма нужда да бягаш. А тази свобода я дава само Исус Христос. Свобода от греха, свобода от оковите на този свят, свобода от преходното. Ако някой ти предложи вечен живот, ти не се нуждаеш да се съобразяваш с затворените врати и с затворите, които хората са издигнали. Хората в затвора чуха за спасението. Пожелаха да имат от тази свобода и от тази сила, която от двамата затворници излъчваха. От тази вяра, от тази надежда, от този нов живот. И аз мисля, че затова никой не си тръгна. По-добре е да си свободен в затвора, отколкото затворен на свобода. А тази свобода, тази нова свобода идва само, ако познаеш Исус Христос.
И тогава се случва най-голямото чудо в тази история. Тогава началникът поиска светило, скочи вътре и сред треперен падна пред Павел и Сила и ги изведе навън и каза: Господа, какво трябва да направя, за да се спася? А те казаха: повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и дома ти. И говориха Господното учение на него и на всички, които бяха в дома му. И той ги взе в същия час през нощта и изми раните им, незабавно се кръстиха той и домашните му. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и повярвал в Бога, зарадва се с целия си дом. Най-голямото чудо в тази история не е отварянето на вратите на затвора, не е развързването на оковите. Най-голямото чудо са спасените хора. А тази история е пълна преди всичко с много спасени хора. Началникът на затвора осъзнава случилото си и единственото, което иска, е да се спаси. Той не се радва, че хората са там. Той се радва, че открива спасението. Тази вечер апостолите спасяват живота на началника цели два пъти. Първо, спират го да не се самоубие, и второ, казват му веста за спасението и вечния живот. Единственото, от което се нуждае, е вяра. Повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и дома ти. Само повярвай. Всичко, което се случва в тази история, има своята цел. И целта на всичко случило се в тази история е спасението. Дарът на спасението. Важно е спасението. Когато хора се спасяват, тогава можем да видим смисълът на останалите събития. Чудото на вярата е най-голямото чудо. Променение човешкия живот, новото начало, новия човек, спасението. Няма по-голямо чудо от това. И когато апостолите виждат всичко това, виждат смисъл на всичко, което се случи. И тогава нито тоягите имат значение, нито оковаването, нито нагрубяването, защото са се спасили хора. Историята започва с болка, с неразбирането на хората, с тояги, окови и затвор, а завършва с свобода и съвършената свобода да си Христов. Тази свобода, която можеш да живееш и да чувстваш навсякъде, е дар само от Бог, от нашия Господ Исус Христос. Историята завършва с много спасени хора и с радост. Радост на небето и на земята. И това е важно да го помним. Когато Бог ръководи нашия живот, тогава радостта идва. Независимо как изглеждат обстоятелства в този момент. И е важно да не го забравяме. Важно е да не се отчаяваме, независимо как изглеждат обстоятелствата. Да се научим да живеем живота с радост, която идва отвътре, от новия човек, от среща с Исус Христос. И ние трябва да живеем с тази радост. Да живеем всеки ден със знанието и вярата, че Господ прави чудеса. Вървял се по пътя един човек и по някое време минал покрай нива, на която работил един селянин. Човекът бил грохнал от работа, изморен, потен, едва стоял на краката си. Пътникът се спрял и го заговорил: хей, човече, ела да поседнем на сянка и да си поговорим, хем да си починеш малко. Не мога, трябва да работя. Денят вече приваля, аз имам още толкова много работа. Защо работиш толкова много? Попитал старецът. Спирай да си почиваш от време на време. Погледни колко е прекрасен денят. Не мога, нямам време да се наслаждавам нито на деня, нито на живота, отговорил мрачно човекът. Но защо се обричаш на всичко това, недоумявал старецът? Ти пропускаш щастието. Нямам време за щастие. Аз трябва да се трудя и да страдам, за да осигуря щастие на моите деца и внуците ми. Аз не съм щастлив, но моите внуци и деца сигурно ще бъдат. А някой от вашето семейство бил ли е щастлив, полюбопитствал странникът? Все още не, но моите деца и внуците ми сигурно ще бъдат. Мой дядо е правил същото заради моя баща. Моя баща е страдал заради мен. Виж, приятелю, отговорил му пътникът, позволи ми да ти дам един съвет. Неграмотният не може да научи някого да чете. Нито картицата може да възпитава орел. Така че най-напред се научи ти да бъдеш щастлив, за да можеш да научиш и децата си на това. Да се научим да живеем живота си с радост. Да живеем живота си с вяра. А за това е необходимо само едно. Да се доверим на Бога. Да вярваме, че Той никога не престава да върши чудеса. Нашия Бог е велик. И няма никой и нищо, което да може да се изправи срещу Него. Бог дава смисъл на всичко в живота ни. Затова не се страхувайте от нищо. Изберете се, доверите на Бога и тогава ще видите в живота си много чудеса.
и най-вече чудото на вярата. Повярвали хора и спасени животи. Увереността, че Бог е с вас навсякъде, където и да сте. И живейте за Негова слава. Амин. Нека се молим. Господи, ти благодарим за това, че ти си с нас и за това, че ни обичаш. Благодарим ти за това, че ни държиш в ръката си. Благодарим ти за това, че не ни оставяш. Молим те, давай ни да вярваме в тебе, да избираме да слушаме твоя глас, да избираме вярата в тебе пред страха. Не давай, Господи, страховете да завладяват живота ни. Искаме да се ръководим от тебе, да слушаме твоя глас и да вършим всичко за твоя слава. Дай ни, Господи, да живеем живота си с вярата, че ти имаш план за всичко, че си до нас и ти променяш обстоятелствата. Благодарим ти, че ни обичаш. Благослови ни и ни води, за да бъдем добро свидетелство там, където ни изпращаш. Амин.